Потресаващи условия в клиника на една от големите болници у нас, Александровска. Падащи мазилки, изключително ниска хигиена и липса на чершафи в клиниката по кожни и венерически болести. За това сигнализираха зрители, които са се лекували там. Репортаж на Марина Малашева и оператора Явор Бушняков. Преди няколко седмици тази жена влиза за лечение в кожното отделение на Александровска болница. Запазваме анонимността и тъй като се притеснява да застане с лицето си пред камера. Седемте дена ги изкарах страхна, безобразна мръсотия. Събота и неделя въобще стаите не се мият, даже не са и метът. Лазат хлебарки. Любителските кадри, които наши зрители заснемат, показват картината отвътре. Падаща мазилка, захабени и скъсани балатуми, разнабитени шкафове и гардероби. Това е обстановката, в която болните са принудени да се лекуват. Как можете да определите условията в клиниката? Ужасно. Просто е потресаващо. Пациентите се оплакват и от липсата на спално бельо. Всички си носиме чершафи. Проблеми има и с санитарния възел. По думите на пациентката, баня няма, а хигиената в туалетните е под всякаква критика. Пуснаха ни в неделя да отидеме до вкъщи да се изкъпеме. Туалетните не се мият изобщо. Мие се пода на туалетната, а чинията изобщо. Опитът ни да влезем с камера в клиниката удари на камък. Първоначално от болницата се съгласиха да дадат интервю за нова телевизия, но в последствие стана ясно, че ще получим само единствено писмено становище и няма как да заснемем условията в болницата. От лечебното заведение признават, че лошите условия, в които болните се лекуват, а медиците работят, са факт. Обяснението е, че основният ремонт ще струва около 4 милиона лева, които болницата трудно може да задели от бюджета си. Уверяват, че ремонт ще има, но не е ясно кога. За новините на Нова, Марина Малашева.